Здравейте хора, аз съм Валерий, вие сте с моя YouTube канал. Днес съм решил да играем още една страшна игра, но този път няма да е Ice, а ще е в Roblox. Ще играем Roblox Doors. Някои може да я знаят, някои може да не. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала и да оставите някой коментар. Айде, мятам се към играта. И така хора, вече сме в Doors, ще играя соло, така че влизам. Ще ми дава да вляза. Нещо пак е бърнал. Какво се случи току-що? Така, хора, оправихме проблема, сега нека влизаме. 3, 2, 1. Абе, влизаме. Не съм развит, защото той ми е нов профил в Roblox и не съм играл толкова много. Зарежда. После ще направим 2 ръна, или зависи колко време ще са и докъде ще стигна. И ако не остане време, може да направим на Survive the Killer на игра. Ако не, може да го оставим за другия епизод. Добре, първоначално си помисля, че пак е бъгнало. Ето на. Аз съм играл вече, но на другата форма. Надявам се това, че нямам звук да не ми афектира геймплея. Защото доколкото знам, някакви чудовища де трябва да ги слушаш. Примерно на 50-та врата има едно чудовище, където трябва да го слушаш къде и да се мърда, защото той не те чува, ама вижда. Ето стая сега. Трябва да запомням вратите, защото има някои врати, където има някои стаи, където има 2 врати. Една, която пише примерно 4-та врата и една, дето пише 5-та врата. И ако избереш грешната, ти взема пълната хелта. 6. Те са направили апдейт, аз се спомням така. Шкафчета. Давай в трите имаш стотинка. Девета. Пишите в коментарите дали сте играли тази игра. И дали да продължавам паяк. Малко ме пострес. Ето го ключа за вратата. Чакай, че без иска се скрих. Или когато са так искат да доближиш до тях, директно се скриваш някой път. Кръвотевици, валежи, дубиони. Колко са? И 11 нещо. О, окото, хора. Това лялото ни трябва да го гледаме, защото колкото повече го гледаме, не взима живот. Умрях от ръж, хора. Не видях, че са ми премигнали светлините. Явно ще трябва да се усиля леко звука. Извинявам се, хора, защото просто трябва да чувам. Няма да успея. Айде да направим още една. Доста рано умрях. И също така пишете дали да снимам още на Ice в коментарите. Тук нищо не мога да се купа. Айде почвам. Хора, надявам се да ме чувате добре. Ще говоря високо, защото се чува и играта. Не знам колко добре ме чувате. Шкафчета. Това път има тук стотинки, ако не се лъжа, миналия път нямаше. Отварям първата стая и почвам наново. Втора стая.
За тези, които не знаят, мога да снимам само 15 минутки, защото програмата не ми позволява повече. Затова на 15 минута, 14 минута и някой ще се наложи да спра. Четвърта, пета стая. Си мисля, че има долу някакъв друг номер, който да ме забуди. Ма ще запомня стаите. Шеста врата. Интересна стая. Доста ми хареса. Само да беше имал къде да се влиза. Да отваря малко шкафче за стотинки. Хора, тук пак нещо почва да забива приоритет. Не е добре, ако ме изкара играта. Няма ми много приятно. Този път събрахме повече стотинки за по-малко време. Миналия път буквално от 6 до 10 стая някакси. Горе-долу имаше буквално само празна стая. Защо са го направили така директно, като се движиш към леглото, а влизаш? Не ми хареса, само се обърквам да е. Ето отново така. Добре. Отваряме тук шкафчета. Това е доста голяма стая с доста шкафчета, така че отнема доста време да я лутна. Също като добавим, че влизам в това. Ето да почна светка, ние като се забавим много, играта приема, че не може да намерим ключа и почва да ни дава хинт, като свети с синьо. Хора, повече се върна и сега, като лутна къщата. Така, хора, лутнах стаята, след това имаше няколко празни стаи, имаше една стая с един чест, който лутнах, но като цяло нищо интересно не сте изпуснали, само където дойде ръж с примигащите светлинки. Това е, продължаваме сега от 20-та врата. По едно време играта ме бъгна и си помислех, че ще ме изкара. Буквално ако ме беше изкарал повече, нямаш да снимам, защото просто е много гадно да ми бълвате за втори път. Като аз съм буквално на 5 чертички с мобилни данни. Нямам причина. Хора, буквално Ръш е дошъл отново. И аз съм го усетил. Добре. Добре, че поне го чух. Сега тук да намерим ръчката. Ето е ръчката, хора. Намерих я. А сега да отидем към 24-та стая, ако не се лъжа. На 25-та. 26-та. Празна стая отново. Седма. Отново празна стая. Какво се случва, само празна стая? Хора, махна са, ама Ръш идва. И се върза. За трети път този ран идва Ръш. Реших да взема по-гардировалите по-близо до стаята, за да мога да седя в тъмното по-малко. Отново той. Добре, хора. Тук почват очите, така че скоро ще трябва да бягаме от едно слузесто чудовище. Защото тук се покаха очи.
Уж не идва, това е просебало от очите. О, хора, ето тук голямата стая май ще ми се стоя. Не се лъжа. Да, хора. Започва се сега. Бягам. Защо се движа кликнал? Не мога. Добре. Вляво. Много клякам. Средата. Това е крайният стич. Тя има само 10 и съм готов. Да, готово, хора, избягахме. Леле, по-едно време ми даваше да спра да кликне, буквално си помисля, че ще ме хване сика. Си ми се причува, че Ръш идва. Минута и 16 секунда. Скоро, май хора, ще трябва да изключвам видеото. Ако не умра, може би няма да видите. Хора, той буквално беше при мене. Значи сформира се това. Сформира се окото и накрая Ръш беше тук. Леле. Ето тук да видим тези картини, да не се отключи вратата. Може би няма да видите всичко, защото този пак се появява. Защото има доста близко, до 15 минута. На 15 минута тя спрям видеото. Така че, докъдето ще стигнем с вас и оттам продължавам аз. Отново това око, сещам го за... Вече за... колко време? Вече, но доста често се появяват. О, тук ще има някакъв предмет, запалка или нещо. Запалка, да. Хора, мисля, че тук е момента да спрем този епизод на това бюро, така че аз ще се продължа от там нататък. Очакваме един бос на 50-та стая, така че ако ви харесва видеото, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате за канала и да направите коментар да продължавам да снимам на Doors или на другите страшни игри. Айде хора, чао!